Сменя ги са. Чувството. Виж. Где са останали? Давай. Бах ти колерото, аха. Не, tu не макив. Ето е яко. Tu е ново, Tu не сме виждали. Давай. Трябва да видим и да го вържа към музиката после. Ма ти утре. Давай утре. Купре. Един диод свети и угаси. Да, ти само център. Аз го виждам тук с... Tu малко като на полицейски буркан мяза. Няма да го пускам. Ето е яко. Да, бива. Чувствително. Трябваш да се облика. Друго има ли? Ето. Яко ли ти? Не, точно. Ето точно като американското. Направо. Американските. Так. Ще откача. Има много функции. Ама ние днеска, що не ги видяхме? Ето е, защото не се вижда. Ти в момента е само такова. И нали са 5. Да, 3 светят. И- Ето и бия. После ще гледаш клипчето. Трябваш да се облика студент. Е по-бързо. Ще имаме още бързо. Не, он дето светваше, угасваше, като че ли беше на-яко. Ние днеска видяхме много малко функции, бе. Да, бе. Значи сега ще включим на другото направо. Което другото? Тук вече е това. Тук вече е баса като така. Да, тук е вече музиката. Да. Ама утре ще го вържем към музиката. Ще разлиби тя пак колата. Не свети, бе. Чакай ми, да се го правя. Аз сега го изключих. Това е. Айде. Чай да... Мислех да пусна останали тя майди. Биги майката. Няма Също да се вижда. Да, няма се вижда. Давай ги се. Ти да седят? Да, ще ги оставя. Тай, ела тук сега. Какво ще правим? Смисъл? Да го разкачам?